Защо взех онова? Алмини. А, някакъв джем. Защото ги знам те, я не ги разбирам. Ей, тънкстън. А, не. Тънкстън. Монази. Нямам представа за какво се използва. Знам, че дава по 4, като го смелтнеш. Да вземем колкото се може повече неща. Че после може да... Че после може да ни трябва. Значи ще спра клипа тук и ще събера всички неща. Така, за момента, чао!